Дай мъдрост, премахни всяко смущение, но нека дойде Твоят мир и Твоята тишина вътре в духа ни, в името на Исус. На Тебе и на нека бъде слава. Остани, бъди с нас и всички заедно казваме Амин, амин и амин. Алелуя. Сестра ни, заповядай, бъди благословена в името на Исус и нека Святият Божий Дух да те употреби тая вечер посред нас. Амин, Ние сме амин, готови да амин, приемаме. амин, амин. Мисля, че отново е време за урок. И аз много бързо ще ви пусна с един тест. Я ми кажете, кой подред урок учиме днеска? Така с ръка ми покажете. Браво, сестра Лидия. Другите? Кой показваш, Миленка? Кой подред урок ни е това, ученици? Не, пети е. Пети урок. Добре. Добре, няма проблем. Няма проблем. Горе-долу сте в час. Искам да си запишете заглавието, което е ангели. Може би сега на някой от вас му е странно защо ще изучаваме такава тема, защо следващата ни е Сатана и така нататък. Това, което искам да ви кажа е, че важно е да знаем не само за материалният свят, който е около нас, който виждаме, усещаме, докосваме, но е важно да познаваме и духовния такъв, защото колкото сме материални хората, понеже имаме тела, толкова сме и духовни, понеже имаме дух и душа. И дори нашите собствени инстинкти, като на хора, ни показват това нещо. Как ни го показват инстинктите ни? Това не го записвайте, просто давам нещо като увод преди темата. Подсказват ни го по последния начин. Всеки път, когато се ражда дете, ние всички сме в много голяма радост за това, че се е родил нов живот. Но някак си смъртта не я приемаме за нещо естествено. Особено когато става въпрос за дете или за млад човек, ние не приемаме това като нещо естествено. Питали ли сте се защо? Това е вложен инстинкт в теб, понеже Бог е вложил вечност в теб. И точно затова човекът от всичко, което пази, което му е ценно, животът му е доста ценен и доста важен и се опитва да го пази. Не по-малко важно е да знаем за духовната материя, че ние получаваме информация за нея. И както веднъж беше споделил пастора нещо, което е толкова вярно, е, че колкото по-информиран си за дадена област, толкова по-малко врагът може да те лъже. Толкова по-малко може да те атакува в тая сфера, понеже ти имаш знание и знаеш как да го ползваш. Информацията ни носи и сила за това как да бъдем екипирани, как да бъдем въоръжени и как да ползваме това, което знаем вече. Ще ви го дам като пример. Ако не знаеме, че АОК в Германия съществува, ние няма да можем да имаме здравни карти, няма да можем да имаме здравно осигуряване. Но понеже имаме информация за това нещо, ние можем да я ползваме по правилния начин. По същия начин информацията ти за небето, за духовната атмосфера, която е толкова жива, колкото си ти самият, е важно да я знаеш, за да можеш и да я ползваш, за да можеш и да се въоръжиш и да знаеш какво имаш като атрибути на твоя страна, понеже ти си Христов човек, християнин си и в тебе има не само тяло, ами дух и душа, които са вечни и които са свързани с тази материя, която всъщност е в духовната атмосфера. Това, което искам да си запишете като първа точка е произход на ангелите. Ако бързам или някъде нещо изпускам, просто дайте знак. Ангелите не са съществували винаги. Те са създадени от Бога, преди човека. Така че може да си запишете, ангелите са създадени от Бога.
И аз ще ви дам един стих, който потвърждава това. Колосяни 1 глава, 16 и 17 стих. Вие си го запишете като препратка, но аз ще ви го прочета. Понеже чрез него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимото и невидимото, било престоли или господства, или власти. Всичко чрез него бе създадено. И той е преди всичко и всичко. Чрез него се сплотява. Защо този стих ни говори за господства и власти? Преди да стигнем за ангелите, трябва да ви дам малко теология, за да стигнем точно до клас ангели. Така че аз не искам да влизам толкова надълбоко в темата, но просто ще ви дам информацията до какъв е ранга и каква е иерархията на небесните същества на небето и къде точно се намират ангелите. Затова втора точка си запишете иерархията сред ангелите. Или това означава ранговете им. Така както ние имаме рангове, примерно работиш във фирма и едни се занимават с счетоводство, едни се занимават с почистване, най-горните са, нали, шефските кабинети. Точно така по този начин има такава иерархия, си го представи на небето. И в тази иерархия има 3 разделения с по 3 разделения отгоре. И сега ще вземем първата. Записвате си под точка А. Първата област или първия ранг си записвате с серафими, херовими и офиними. Серафими, херовими и офиними. Ако сте любопитни, може да си запишете Исаия 6 глава и можете да си я прочетете цялата. Там може да откриете вида и точно как изглеждат серафимите. Но аз не искам да влизаме точно в тази първа област. Няма да влеземе и във втората, защото се надявам с следващите години нататък да надграждаме тази тема. Днес ще говорим за ангелите и за техния произход и за тяхните качества. По точка Б си записвате втора област – господства, крепости и власти. По точка В, трета област – началства, архангели и ангели. И ние ще се спреме тази вечер на тази по точка В. Трета област – началства, архангели и ангели. Това е по точка В. Юри, много Втората тихо се чуваш, братчето ми, тя зато и не може да ти обърне внимание, да знаеш. Втората област са господства, крепости и власти. Третата област са началства, архангели и ангели. До тук е ясно. Няма да влизаме по-нагоре и няма да обясняваме точно какви са тези същества, защото се надявам да я надграждаме, както казах, но ще се спреме над характеристиката на ангелите, които са в третата област. Ако се питате защо в тези всички подразделения всичко е по 3, е защото пълнотата винаги е в 3. Затова сме в дух, душа и тяло, затова е Бог Отец, Бог Син и Святия Дух, затова има трето небе, затова Бог възкръсна на третия ден и да не продължаваме нататък. Но пълнотата е винаги по 3, а съвършенството е 7. Пишеме си трета точка. Ангелите са личности. Те имат емоции, интелект и воля. Как можем да си потвърдиме, че те имат собствена воля и че те не са командвани от Господа без да имат собствена воля? Това може да си го потвърдиме с бунта на небето и падналите ангели, които избират да последват Сатана. Всички знаеме за тази история. Другото нещо, с което можем да си потвърдим е, че ангелите са личности, е, че те разговарят, т.е. комуникират с хората. Ние всички знаеме за този ангел, който се е явил на Мария и казал:
благодатна си ти измежду жените, нали, зачнатото в тебе е от духа на Господа и така нататък. Четвърта точка си напишете каква е ролята на ангелите. И записваме, че всеки един от ангелите има различна функция и роля в духовния свят. Те са с различна функция и роля в духовния свят. Но нас не интересува третата област, а тя пък е област, която влиза в контакт с нас хората и ги обслужва. Записахте ли това, че ангелите обслужват хората и влизат в контакт с тях? Сега ви давам малко информация, която не е нужно да записвате. Думата ангел е използвана в Библията над 300 пъти. Самата дума ангел, това може да си го запишете, означава посланник. Но те отговарят и за още основни неща, които сега ние ще изброиме с тирета отдолу, за да ви бъде по-лесно. И първото тире и първата функция, за която те отговаряте, е Божия съвет. Напишете си го. И ви давам препратка книгата на Йов, 2 глава, 1 стих. Там ние виждаме, че Бог прави съвет, сбира цялото небе, всички свои ангели, за да се съветва с тях, и между тях влиза и Сатана, който се представя пред него, и ние виждаме за един диалог между тях, който Бог пита Йов: видял ли си моят праведен слуга Йов, и така нататък. Всички знаеме за историята. Но това, което нас ни интересува тук, е, че виждаме, че Бог прави съвет или събира тези духовни същества, които застават пред него. Защо му е нужен на Бог Отец съвет? Не защото той не е достатъчно премъдър, а защото Бог Отец обича да споделя властта си. И просто е премъдър и ги прави тези неща. Може би му носят удоволствие, не знам. Второ тире си напишете: комуникират и изпълняват Божията воля. Това искам много дебело да си го подчертаете. И по-нататък ще видим защо. Препратка ви давам Матей 1 глава 20 стих, и там пише така. Матей 1:20. Но когато замисли това, ето ангел от Господа му се яви. Става въпрос за Йосиф, който искаше да напусне Мария. Ето ангел от Господа му се яви на сън и му каза: Йосифе, сине Давидов, не бой се да вземеш жена си Мария. Всъщност ние виждаме, че те комуникират с Йосиф и изпълняват Божията воля. Пратени са да изпълнят Божията воля. И надолу продължават: защото заченатото в нея е от Святия Дух. Така че не бой се да я вземеш. Това означава, че Бог комуникира с хората посредством ангелите. Освен това можем да видим как още една картина: Авраам и ангелите, които го посещават и му казват, че Сара ще зачене, ще роди син и така нататък. Друг още една такава картина виждаме в Содом и Гомор, когато ангели отиват при Лот и му казват да бяга за живота си, че този град ще бъде изгорен. И във всичките тия препратки, всичките тия истории ние виждаме, че ангелите комуникират с хората, а за да комуникират с хората и хората да не ги разпознават, значи те страшно много приличат на хора. Следващото тире, което искам да си запишете: асистират в управлението на целият свят.
т.е. помагат в управлението на целия свят. Владеят стихии, отговарят за изцеления, ресурси. Да давам ви препратка, Псалм 103:20. Можете да си я прочетете. Следващото тире е извършват Божия съд. Тоест Бог ги изпраща, когато трябва да се извърши съд, да въздадат справедливост или да воюват за някого. И ние пак това можем да си го потвърдиме с историята за Содом и Гомор. Извършиха съд там. Сестра Както ни, и да. където каза извършват Божият стих, друго? Асистират в управлението на целият свят, извършват Божия съд. Божия съд. Да, мерси. Да. Тоест действат като съдии, отиват и извършват справедливост. Така мога да ти го кажа по-ясно, за да го разбереш. И ние в Откровение на Йоанна четеме за и дошъл е ангелът, който слезе и така нататък. В книгата Откровение ние виждаме, че посредством ангелите Господ ще извърши съд. И извършва съд, и е извършвал съд. Следващото тире, което искам да си запишете, което аз много харесвам, е хвалят Бога. Те са създадени да хвалят Бога. Ангелите са създадени да хвалят Бога. В Исаия 6, от 1 глава до 3 стих, пророк Исаия вижда видение в небето и в това видение той вижда, че серафимите са около престола на Господа и го хвалят. И ние четеме за 24 старци, които денонощно се покланят и пеят свят, свят, свят е Господ и така нататък. Това е нещо, което аз много харесвам, защото хваляйки Бога и ние, може би тази част, понеже хваля Бога и някакси ми е по-любима някакси от всичко, което съм изборила, е, че когато ние хвалим Бога, те също хвалят Бога заедно с нас, което е уникално. Последна точка, пета точка, искам да си запишете ангелите и хората. Всъщност какво тебе те касае, защо теб те интересува и какво можеш да правиш ти и как ползваш ти ангелите. Това ще обсъдиме тук. Затова си запишете ангелите и хората. На първо място искам да си запишете и искам да го запомните. Те не са Бог. Ние не се покланяме на ангели, не се молим на ангели и не искаме ангели да ни се явяват. Понеже се яви Исус Христос, който даде живота си за нас и Той е достатъчен. Това са същества, които са в помощ на Божието служение, така да го кажа, но те не са Бог. Другото, което искам да ви кажа, че те са много интелигентни и имат невероятен интелект, но не са всезнаещи, както е нашият Господ. В книгата на Данаил ние виждаме ангел, който отива и го приповдига, т.е. той е в помощ на Йов. Изпратен е да го приповдигне и му казва: стой на краката си и слушай сега словото, което има да дойде до тебе. Този ангел му помага да си стъпи на краката, т.е. той е в помощ на Данаил. В 10 глава на Данаил виждаме още едно нещо – борба с княза на Персийското царство. Може да си го запишете, Данаил 10 глава. Т.е. има същество, което е от тъмнината и отговаря за този град. Отговаря за мястото, на което е живеел Данаил. И тук мога да кажа, това е за по-горните класове ангели, дето са в другите класове, по-горните класове, но това са онези царства, онези власти, които владеят над всеки град, над всяка област и над всяка нация.
Няма да влизаме там, но ние сами виждаме, че когато пътуваме някъде, независимо в каква дестинация, дори и тук в Нюрнберг, влизаш в определен град или в определена местност и някак си усещаш, че там има нещо различно от останалите места, на които си бил. Усещаш някакъв друг дух, който владее тази атмосфера и този град. Другото, което правят тези власти, искам малко да поговоря за тях, е, че те опресират народа. Защо казвам опресират народа? Ние изброихме 3 области с 3 подразделения, които са в духовната атмосфера. Но Сатана, който е паднал ангел, Серафим, между другото, абсолютно е взел този модел и действа по същия начин в своето си тъмно царство. И затова има една непрекъсната битка за мен и за теб. Това засяга мен и теб и точно това го включвам в тази точка. Къде си ти? За тебе в тази духовна атмосфера и в този духовен свят се води битка между тъмнината и светлината. И тези власти, тези царства, за които ние четем в светлината, ги има абсолютно същите и в тъмнината, но се надявам, пастор Дочка, следващата тема, понеже това е част от Сатана и неговото царство и това как той изиграва своите карти. Предполагам, че ще ви говори малко повече, но надявам се да ви отварям любопитството за следващата седмица и да пусна така един лек мост нататъка, че за тебе се води битка и какъвто е плана тук, дявола действа по абсолютния същия начин като имитатор на това, което вече е видял на небето, понеже той е бил част от тези духовни същества. И по същия начин, със същата работа, със същия план, действа в тъмните поднебесни сили. Всички знаем за стиха, който казва, че нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу началства, власти и всесветски управители. Това са тези духове, за които сега споменахме. И всеки път, когато ние хората си казваме, че днес не ми се ходи на църква, знай, че срещу тебе е дошъл някакъв дух, който ти казва: уморен си, изтощен си, не ти се ходи там. И в този момент за тебе се разиграва една невероятна битка, за която ти нямаш духовен поглед, за да видиш. Но пък можеш да усетиш вътре в себе си. И това защо го казвам, можеш да го усетиш. Преживяла съм го, казвам го от опит. Някак си хем ти се ходи, обаче нещо ти се случва, минат ти някакви мисли, които не знаеш откъде, просто хей така са дошли от някъде. Повярвай ми, човекът в средата на това цялото нещо, между тъмнината и светлината, се води невероятна битка за тебе. И тези ангели от тъмната страна и ангелите от светлата страна, така да го кажа, от Божията страна, воюват за теб и за твоят дух, понеже Сатана, неговата цел е да те погуби, да не ти даде възможност да се спасиш. Другото, което искам да кажа е, много хора се спират на това, което сега ще ви прочита в Матей, 18 глава, всъщност не е в Матей, само да го погледна. Не знам, може би пастора ще ми помогне, защото съм си объркала препратката. Чакай малко. Че за това, че ангелите са наши слуги и те обслужват хората, не знам точно къде се намираше тази препратка, защо не съм си извадила, както и да е. Добре. Да, може би е в Евреи 1.14. Само да го отворим. Еврей или Откровение трябва да има? Да, мисля, че Еврей. Аз искам да го прочета. Сега ще го погледнем. Да. Евреи 1 глава 14 стих. Говори се за ангелите. Не са ли те всички служебни духове изпращани да слугуват на онези, които ще наследят спасение? Кои са тези, които ще наследят спасение? Алелуя! Вярвам, че вече сме наследили спасение. Вече сме в спасението му. И когато прочетох това нещо, понеже говорих с една своя приятелка по телефона, тя ми каза: това какво означава? Че мога да използвам слово и те да изпълняват всичко, което кажа.
Категорично не. Да, те са в помощ на теб и да, те биха могли да дойдат и да ти помогнат, но те ще извършат Божията воля. Така че ако твоята воля е в съвкупност и е в единство с Божията воля, да, тези духове ще бъдат твои служебни духове. Но ако ти искаш нещо, зад което стои друг мотив и не е според Божията воля, няма как да ти помогне този ангел. Няма как. Така че на това нещо исках да отговоря, защото много хора спекулират и казват, значи е достатъчно да кажа просто слово и те ще направят всичко. Не е достатъчно да кажеш просто слово. Трябва да бъдеш в волята на Господа, за да могат ангелите да ти послужат. Другото нещо, което искам да кажа за ангелите и човека е как те са комуникирали в Стария завет с човека и защо са го правили по-често в Стария завет и го няма толкова често в Новия завет. В Стария завет, както знаете, Святия Дух не бе излян върху всяка твар. Нали, не бяхме призвани и ние езичниците в Божието царство. И в Стария завет са се ползвали от Святия Дух единици хора, които Бог е избирал, чрез които Бог е искал да работи и да разпространява себе си. Но в Новия завет, в Петдесятницата, Господ излива Святия Дух върху нас. И това ни прави директно контактуващи с Господа. И не само директно контактуващи с Господа, те правят и храм на Господа, което е много повече от това да ти се явяват ангели. Но пък в нашето време ангелите имат присъствие в живота ни и то често е, когато идват за да ни избавят от нещо. Говорим, скоро Милена беше дала, мисля, че Милена, ако не се бъркам, беше дала свидетелство, в което каза, че децата пътували за училище и нещо направили катастрофа. Но хей, аз казвам и ангел от Господа се яви и просто им помогна. Така че в нашето време, нали, в невидимото за нас, в човешкото, ангелите идват за да ни помагат точно на такива неща и по някакъв чудотворен начин ние виждаме как те измъкват от някаква тревога, от някаква опасност човека за живота му. Но могат да ти се явят на съд, могат да ти бъдат изпратени от хората, така че Господ казва да бъдем достатъчно гостоприемни, понеже в гостоприемството си може би и да приемеш някой ангел в дома си. Това е едно от нещата, които Библията ни казва. Така че е възможно ангел да вземе човешки образ и за да стигне до тебе, да дойде просто и да ти донесе някакво послание. Не е нужно да го прави в наше време, защото имаш Святия Дух, пак го казвам, но ако той много иска да ти каже нещо, може да използва това и днес. Може да го направи и за теб. И аз вчера разказах една случка на сестрите, които бяхме вчера в групата, как Господ изпрати човек или може би ангел, не знам, само той знае, който ми донесе вест и ми донесе отговор на молитва, от която аз се молех и исках отговор. Другото, което искам да ви кажа е, че въпреки, че моделът на Сатана действа по абсолютно същия начин, имаме добра новина. И това е, че Божията армия е много по-силна от това, което дявола прави и това, което и той иска да направи. В Библията се казва, че само един ангел, мисля, че в Михей, ако не се лъжа, пастора ще потвърди, ако нещо бъркам, беше се явил един ангел, достатъчен един ангел, който разруши 185 хилядна армия, войска, която беше застанала срещу Божия народ. Така че това го прави един. Представете си колко повече, когато ние сме от към Бога. Добрата новина е за тебе, че всички тези същества, които са в духовната сфера, съдействат на мен и теб във всичко, от което имаме нужда. С това нещо аз искам да кажа и нещо, което е доста актуално за нас днес, понеже ние знаем, че Сатана ползва същия модел и че стои зад депресия и зад всякакви такива неща, които са в човека. Човекът, ние не бива да мразим брата си или сестрата си, понеже четейки сега за тези духовни същества и за тяхната власт над човека, ти трябва да знаеш, че зад
това, което те дразни в него, може да стои дух. Така че не се изправи срещу брат си и сестра си, ами просто знай, че битката ти не е срещу плът и кръв, както казва Библията. Така че конфронтирай този, който го владее, този, който го манипулира, вместо да имаш недоволство и да имаш някакъв негатив към човека, от който идват тези атаки и тези нападки. Другото, което искам да кажа е, то много неща искам да кажа, ама ми избягаха от ума, че всеки един от нас, приемайки Христос, е вече войн в тази армия. Облечен си с Христос и носиш името му върху себе си, така че ставаш част от тази армия. И Господ ти казва, че ти е дал силата над цялата над врага. Така че няма от какво да те е страх, но аз искам да чух нещо и искам да го споделя тук. Може би пастор Дочка ще го потвърди следващия път и няма нищо лошо в това, защото Библията винаги ни води към една и съща идея, към едно и също нещо и към една и съща личност. Това е Бог. Е това, че е важно ние да бъдем заедно. Ние да общуваме заедно. Светиите да се събират заедно. Да можем да се насърчаваме, да можем да хвалим Господа заедно, да четем Словото му и въобще цялата тази концепция за армия на мен ми звучи така, ако съм част от Божията армия, но отида сам да се боря, ще спечеля ли? Не мога. Трябва да бъда заедно с останалите, защото колкото и обучена да бъда, колкото и въоръжена да бъда, ако изляза сама срещу враг, който е по-голям от мен и който е по-числен от мен, няма да мога да спечеля. Точно затова е нужно ние светиите да бъдем заедно. Понеже ако Господ рече да отвори духовните ни очи, ние ще видим тази битка. Това, което искам още да ви кажа е, че очаквайки Исус, ние чакаме Той да се върне заедно с тия същества, които са толкова непознати, нали, за нас хората. Но е важно да бъдем заедно. И нещо, което чух е, че да, Бог е дал всеоръжие, дал е меч, дал е шлем, дал е нагръдник, обувки и така нататък и пояс, но никъде не е дал безопасност за гърба, понеже никъде Господ не е предвидил този воин да бъде сам. Трябва да бъдат заедно, за да могат да се осветяват, не защото единия е по-праведен от другия, а защото нещото, за което говорят, хвалят и четат и учат и така нататък, ги освещава, т.е. ги учи на това нещо и ги прави по-облечени, по-силни, по-оборудвани и по-готови. Важно е за нас в нашето време да знаем за тези неща, да сме информирани за духовния свят. Другото, което искам да кажа, е една моя лична история за духовните същества. И тя е, че като тинейджър се молих, не знам защо, може би го чух от някъде, а може би просто беше някакво детско любопитство. Господи, отвори ми очите, за да видя духовния свят. И така се молих, така доста дълго време. Боже, отвори ми очите, за да видя. Отвори ми очите, за да видя. И в една вечер Господ ми дава съновидение, в което просто аз се събуждам в нормалния си дом, в нормалната си стая. Всичко е наред, абсолютно няма нищо, което изглежда свръхестествено. И излизайки на улицата точно пред дома ми в съня ми, и аз виждам хората как минават и просто се разминават един с друг. Обаче зад всеки човек стоеше нечист дух, който имаше, между другото, образ, имаше форма. Не изглеждаха всички еднакви. Всеки един от тях имаше образ, имаше форма, имаше точно правилната функция, която трябва да извърши за този човек, върху този човек. Както тук ние четеме, че ангелите и духовните същества са с различни функции, така и демоните са с различни функции. Това го видях в съновидението си. И това, което видях е, че докато се движат на улицата, моите съседи, които аз знам по лице, познавам ги всичките, и денят е напълно обикновен, и улицата е напълно обикновена. Просто докато се разминават, единия дух излизаше от единия и влизаше в другия.
и започваха да се карат. Примерно за това, точно си спомням, в съня ми се караха две жени за кофите си за буклук. Защо ги остави тук? Дръпни ги на там, това е моята част на улицата, там си ти. И всичките тези неща. Минава друга жена, над която виждам как стои нечист дух, който е над главата и чука с чук в зъба й. Това е забобол, може би, не знам, не съм сигурна. Но ето, че Господ отвори очите ми за духовния свят, за който аз се молих. Отвори ми очите, за да видя какво е. Отвори ми очите, за да видя какво е. Така че една от причините Бог да не ти показва всички тия същества и цялата тая драма е, че няма да мога да ги понесеш. Може би много ще се изплашиш и може би вида и нещата, които видиш, ще те объркат доста. Но ето, че аз като дете просто исках да знам за духовната материя, исках да знам за това какво е около мен и Господ ето, че ми го даде в съня си. Между другото, след това съжалих, понеже беше гадна гледка, не беше нещо хубаво за гледане и помнене, но когато се събудих си казах, добре Господи, доверявам ти се и щом ти си решил аз да не ги виждам тия неща, значи си решил, че това е нещо по-добро за мен. Но аз видях в реалността, в обикновеното ежедневие точно как действат тези неща за човека и в човека. Така че, защо стигам до там да не мразим човека? Защото зад всяка дума, зад всеки жест, зад това как той се държи и къде са му слабостите, може би стои дух, който просто причинява всичките тези неща. Както го видях в съня ми. Бях кратка, това е моята тема. Приключвам с това до тук. Въпроси и отговори. Много ми се ще да ви пусна след урока една проповед на Максим,